Нашите деца, децата на Бургас, са щастливи, че имат възможност да се отглеждат, възпитават и обучават в едни прекрасни условия, отговарящи на съвременните изисквания на новото време. Построиха се нови детски градини, обновиха се много голяма част от тях, създадоха се наистина едни европейски условия за отглеждане и възпитание, в които децата се чувстват прекрасно, творят и създават наистина вълшебни неща. Тази нова политика на община Бургас реши един от сериозните проблеми за града ни, а именно недостига на места по детските заведения.